Здравей, скъпи приятелю! Днес моят гост, графа, ме накара да се замисля над един проблем, чието последствия още не са ни известни. Всеки ден се съмняваме в себе си, разсейваме се в мрежата, заети сме, ядосани сме на несправедливостите, караме колите си, чакаме чудото, купуваме си храна, тичаме по улиците, работим денонощно, чудим се как да си платим тока и живеем в страх от бъдеща световна война. Рядко целуваме децата си и се радваме на света през очите им. Живеем в голяма космическа самота. В новата си песен «Вълк единак» графа пее така. Свели поглед в екраните си, днес без глас се разминаваме. Сякаш в транс сме си купили време да го губим в маловажни неща. За важните неща. За времето, което спечели. За новите начала, за приятелствата и пътуванията. Ще си говорим с него тази вечер. Владимир Кирилов Ампов, или графа, е роден на 21 юли през не толкова далечната 78-ма година в София. Баща му е музикант от три успешен случай. Графа излиза на сцената за пръв път на 10 години. С песните «Вече 10 години съм на този свят» и «Мандарини». Първият му албум излиза през 93-та година и се казва «Гумени човечета». Следват още 10 авторски албума. През 2005-та година графа пише книга «Белезите по гърба ми». Той основава собствената си продуцентска компания Monte Music през 2008. Пише и песни за известни български изпълнители Мария Илиева, Руши Видинлиев, Любо, Маги Джанаварова, Нора и редица награди, а през 2008 година е обявен за най-добър изпълнител на десетилетието. Графа скъсва сергенския живот пак тогава, като се жени за приятелката си Мария. Двамата имат две дечица Крис и Никол. През 2012 парчето на графа с Бобо и печенката «Дим да ме няма» е гледано близо 5 милиона пъти в интернет. Такмо то печели и няколко награди и е обявено за най-добрата изслушана песен на 2012. Следват много успехи, а изпълнителите, които той продуцира чрез Monte Music, Михайла Филева, Вензи, Били Хлапето, Прея и Искрата, са сред най-успешните млади таланти на България. Много ми е приятно да каня благородници в това студио и той е тук тази вечер. Дами и господа, графа! Добър вечер! Добър вечер! Здравейте, приятели! Как сте? Много сме добре. Като искам да дам пример, че в България може, рядко, но може, човек да успее благодарение на труда и на таланта си. Давам за пример теб. Защото наистина, за съжаление, примерите не са толкова много. Има страшно много талантливи хора, но зависи, разбира се, какво влагаме в тази дума успех. Да. Но аз мисля, че ти много последователно, много настойчиво, много талантливо. Вървиш само напред и нагоре и наистина те поздравявам с това. Благодаря. Защото предполагам какво коства. Да, коства много. Аз просто съм много отдаден на това, което правя от малък и не се отказвам лесно. Усъвършенствам се и се стрема да ставам по-добър това, което правя. Не се задоволявам с това, което имам. Имам прави в професионален план и не мога да стоя на едно място. Може би това е причината да толкова години вече да продължавам да съм под светлините на прожекторите. Но имам голяма разлика между някаква амбиция. Да, разбира се, сигурно трябва човек да е здравословно амбициозен и перфекционизъм. Аз имам чувство, че ти си просто перфекционист. Ами аз просто по-скоро горя в това, което правя и наистина съм запален. Не мога е така просто да правя нещата между другото. В България, ако си 100% максималист, може да директно да се гръмнеш, защото не е възможно. Научих се да бъда по-скоро реалист. Как?
Много хора, ако очакваш всички да са 100% и колкото теб, това не е така. Всеки живее и работи на различни обороти. И добре, да, това ми трябваше ми време, докато го осъзнаете. Не е по-различно пък оборотите в частния бизнес? Не са ли някакси, не е ли там принудително да си в 100-те си процента, защото иначе гориш? Не. В всяка една област, не само в музиката, като се стигна до друго звено извън теб и се спъва някаква работа. Да, работата се спъва, да. Много е странно. И преди им прощаваше? Аз, напротив, сега им прощавам повече. В смисъл, ако, да кажем, преди няколко години бях контрол фрик, ще използвам тази чуждица. Сега не съм такъв. В смисъл, разбрах, че това е... вреди само на мен. И изнервя другите. Да се ядосваш, нали? Ами да, няма смисъл. Просто приемам фактите, че когато стане въпрос за колективна работа, трябва да приемаш хората такива, каквито са. И да, това не значи, че не трябва да изискваш от тях. Да свикнеш с идеята, че системата, цялата система се движи със скоростта на най-бавната си единица, ли? Това е много тъпо. Искам да свиквам с това. Искам както аз си свършвам работата до край. Просто смених подхода си и всъщност сега хората, с които работя в... Те са много, нали? Не само музиканти. Много са. Така се нагодихме и работим в някакъв много готин синхрон и много спокойно. Трябваше ми време да помисля, да разсъждавам, да анализирам ситуациите. Но това са житейски уроци, човек се учи. Това от деца се възпитава и това се стремим с Мария, нашите деца, да имат една системност. Имат ли домашни задължения, например? Ами имат, започнаха да имат вече, те пораснат. Тоест, може да изминат и чиниите. Е, почти. Съпротивлява се, но... Но поне си прибират масата, фърят букука, имат някакви такива задължения, които оттам се почва, нали? Оправят си леглата, мият си зъбите. Това са някакви елементарни неща, но това са навици, които човек, ако не си оправи леглото сутрин, аз им чувствам, че деня му не тръгва. Ти педантичен ли си? Не. Всичко подредено ли ти е? Напротив, аз съм много... Ти си отваряш гардероба и там, като в филмите. Супер съм разфълен, но същевременно някои неща ме владяват, като неоправено легло. Не знам защо. Да. Нали? Иначе, примерно, студиото ми е такова, цари хаос леко. Колата ми е доста понякога пълна с остатъци от круасани и всякакви такива неща, нали? Остатъци от круасани. Писал така да е, как се казва. Разбирам те много добре. На която се возят деца, няма да останеш гладен и жаден. Винаги ще има солета. Може да намериш нещо от много месеци скрито. Което да те спаси. Или да те убие. Или да те убие. На всевъзможни места се намират остатъци. Така е. Извънш си представя графа, който става. Избръсва се, всичко му е по конец, отваря гардероба, не, там има 30 черни ризи, изгладени, колосани, да. Не, всичко вече гардероба, ето така. Да, вече 29. Е така е гардероба. Но леглото трябва да оправим. Дай ми три примера. Значи всеки път, като видя такъв пример, толкова се радвам. За нещо, което някой е направил, ама с цялата си любов и с много труд и с много желание, и то е станало съвършено. Примерно, или работата си е свършила така. Примерно, майстор Валю, който ни направи ремонта. Ми евала на майстор Валю. Значи, майстор Валю от до всичко го изпипа, направи го в срок за парите, които беше поискал. Или, примерно, едно италианско кафене има до нас. Абе, ми евала. Ами всичко име, всяка пастичка име там просто прекрасна. Да ми дадеш телефона на майстор Валю. Да, по мен сега. Ти да не биде си ясновидка. Нашия майстор се казва Валю. Това може да е същия. Ами не знам, но Валю е жесток човек, интелигентен майстор, който работи в срок и качествено. Да. Леко Русоляв с бърда. Той ли? Не е с бърда, не. Значи не е той. Нищо. Ако ще те запознаеш майстор Валю, още един. Значи са... Трябва да се казва майстора Валю. Много готин агент, който освен, че ни помогна за неща в апартамента, ни не прави репетиционната, защото си има вече репетиционна. Тоест не сте вече с кутиите от яйца? Отдавна не сме с тях. Направихме си голяма репетиционна. Браво! И сме щастливи, защото това за музикантите е много хубаво нещо. Как да не? Нон-стоп сме вътре и могат да репетират едновременно над 15 човека, което е
Е, сега за концерта, който предстои. Колко души ще участват на концерта? Знам, че са тайна, кои са, но поне. Не, музикантите не са тайна. 25 човека с мен на сцената, но това е защото има симфоничен оркестър. Това е с софийски солисти, които ще слизат и ще се качват, тъй като ще участват в някои от песните. Браса на група Кага ще се появи. А иначе основната група са. Тати. Миро Иванов и Васето Крумов китари, Сашо Дед Ве бас китара, Краси Тодоров пиано, Борчето барабани, Венци Трифонов духови инструменти, саксофон, кларинет и бек вокали лати, да, това е основната група. Страхотно. И разбира се, ще има и специални гости, които ще ги обявим в момента, в който започва да излизат на сцената. Три неща, които последните месеци си направили впечатление. Ти работиш с най-различни хора, извън музикалните среди, също ти се случват най-различни неща. Сигурно има такива примери. Ами има, да. Все пак ще се върна. Ще изразя своята дълбока признателност и добро впечатление за пореден път от Борислав Бояджиев Борчето, който е музикален директор в един друг формат. Но това, което той направи... Той е наш кадър. Да, което той направи и Мишо, което прави... Виждаш ли какви кадри отглеждаш? Да, да, сега ще кажа нещо и за батко. Да, а пък Румен, пък той пък ми прави и оркестрациите на последния бум и не само. Ле-ле, изключително талантливо семейство. Да. И са хора, които са трудолюбиви и работят. И това... Мога да кажа, че това са едни от малкото музиканти в България, на които можеш да разчиташ. Супер, които работят съвършено. Да, и са съвестни и те са такива запалени и работят с голямо желание. Защото музиката за тях не е просто изкарване на пари, а е мисия. Ето за кого в България музиката е... Да, има едни жанрове, нива, на които... Могат да се изкарват вече някакви пари от музика. Е, вие сте добрия пример в тая посока, да. Наистина, Монте говоря. Като... Ми не само. И непрекъснато обикаляш. Имахте миналата година прави европейско турне, нали така? Да, заедно. Пак с Борчето и Венци. И непрекъснато си на път, и непрекъснато имаш концерти, явно пълни зали. Да, да. Предстои сега голямата зала. Арена Армеец. Колко хиляди души е тая голямата? Ами спекулира се много. Лъжат. Но със сигурност над 12 хиляди души. Добре, можем ли да предложим един билет за зрител, отговорил първи на нашия имейл адрес или на нашия фейсбук на въпроса? Какъв е въпрос? Как се казва последния клип и парче на графа? Което ме подсети, четох ти едно интервю, че един от най-впечатляващите за теб концерти е бил на Джъстин Тимбърлейк в Прага. В Прага, да. Еми, то е учебник този концерт за всички нива на подготовка, музикална, визуална. Едно е да го видиш на живо, а след това го гледах и в телевизионно заснемане от Лас Вегас. Доста силен концерт. Друг такъв концерт, който ми направи супер силно впечатление, беше на Касебиан в Бургас. Миналата година беше, нали? Жестока банда, жестоко шоу и много яка динамика имаше в продукцията. Ще има ли жестоко шоу на сцената на Армеец? Ами, надявам се всичко, което сме планирали да се случи. Значи, това е най-голямата зала. На някой им звучи много грандомански, че въобще съм се осмелил да го направя това нещо. И аз не искам концертът да изглежда по този начин. Той ще бъде един рок-н-рол концерт, в който музиката ще бъде господаря, емоциите. Разбира се, с помощта на Жокер Медиа Рентал, моите добри приятели, партньори от години, ще може да имаме много добра визуализация и звук. Шоуто се подготвя вече няколко месеца. И като си говорим за добре свършената работа, предварително написаното домашно, както се казва, за разлика от друг път, от други концерти, подготвих музикалния материал няколко месеца преди датата. Всичко беше записано, направено в концертни версии. Заедно пак с Борчето направихме аранжиментите. И раздадохме 25-те песни на всички, на целия екип на музиканти. И се започна работа. Тоест, концертът е подреден, но още от много месеци. И е измислен. И за първ път аз седнах да опиша всяка една песен, как си я представям визуално, къде според мен трябва да има акценти в осветлението, какво трябва да има зад
зад мен на екраните. Така, за първ път се включвам толкова усилено на идейно ниво, освен в музиката, и се чувствам много по-спокоен. Страхотно. Защото знам какво ще се случва всеки един момент зад мен. И, не, и сега не мога да вина никой друг, освен себе си, ако нещата се получат. Но, винаги можеш, напротив. Но, пак, тук говорим пък за другата част от екипа. Тоест, винаги може някой друг да се издени, да, да не се случва. Всички са много запалени, които работят по това, усетителите, хората, които правят мултимедията. Музикантите супер се кефат, жестоко стават нещата на живо. Нямам търпение да дойде 6 април, защото някои от песните звучат изненаващо по-добре от оригиналите. И така, много разнообразна програма ще има. В този концерт са събрани песни от последните 16-17 години. Разбира се, и нови песни, които са включени в последния ми албум. Ти си на сцена колко години? Грубо казано. 30. Дете. Ти съм от този свят, но възрастните хора така и не разбра. Се се оплакват или са на мутезит, винаги сериозни, винаги замислени. Да, ако ми, например, вечно няма време, на майка ми съветите за мен са дело време, ала нещо се променя отново на пролет. Как е това беше хит, това няма ще ги ям съзи по време на соц. Като нови, събързани, съдъхани, тук повлияме на Майкъл Джексон. И може би забравяме, Жили крута. Това е страхотна находка. Много добро. Да, това е много добра находка. Ти си тук малко дете. Еми на 10. Забавно беше това време. Спомням си, че по времето това беше край на социализма, вече началото на прехода. Нямаше още такива анцузи. С моите родители си ги бяхме взели от Норвегия. И тези анцузи бяха голям хит. Всички питаха къде да може да си взема такива анцузи. Беше готино. Хубаво време, готино детство. Сега ние ще чуем една песен, за която може да се каже, че бе те да знам, е може би най-големия хит на Графа, въпреки че това е много трудно да се каже, защото те са поне 10, за които се сещам. За определено десетилетия, да. Може да се каже. Да, да, да. Един от много големите ти хитове в изпълнение на нашата Вяра Пантелеева. Давам всичко за теб, да се върнеш пак при мен. Сърцето ми бие за теб, с нежното ти лице. Давам всичко за теб, дори да чувствам само студ. Душата си давам за теб, но живота ти има друг. За последен път виждам утрото в твоите очи. Вали тъжен дъжд по запустелите улици. Ти припомни ми, че обичала си ме някога. Давам всичко за теб в празнотата на града. Сърцето ми бие за теб, коленичил пред твоята врата. Давам всичко за теб, за вълшебния ти глас. Душата си давам за теб, но ти не вярваш в това. За последен път виждам мудрото в твоите очи.
снежен дъжд по запустелите улици. Ти припомни ми, че обичала си ме някога. Последен път виждам утрото в твоите очи. Вали тъжен дъжд по запустелите улици. Ти припомни ми, че обичала си ме някога. Всичко за те. Всичко за те. Давам всичко за те. Давам всичко за те. Да се върнеш пак при мен. Страхотна песен. Мерси, за жестоко изпълнение, поздравления. И колко ти отива на гласа. Колегичко, нали? Ма не супер. Просто за... Браво, супер. Много хубава изненада. Мишо каза, че в форума под песента в YouTube има страхотни коментари. Да, много хора благодарят на графа за тази песен, защото повечето от тях са се женили, танцували са първия си танц на тази песен. И въобще така една много романтична атмосфера създава тази песен. Включително аз съм бил на сватби, където хората са танцували на нея. Страхотно. Да, наистина съм оженил много хора с тази песен. И продължавам да го правя. Много често, когато пея на сватби, това не е тайна и не е срамно. Напротив, даже е супер готино, когато те поканят на такъв важен момент в живота и в любовта на хората, да споделиш тяхното щастие и много често изпират тази песен като сватбен танц или нещо, което е любимо. Много често тази песен ги е запознава, както казваш. Жестоко. И виж колко е странно това. Преди, когато излезе тази песен, имаше така критики, тъй като тя взе награда за текст и си спомням, че имаше така критики от някакви колеги и журналисти, че е прекалено банален текста. Но всъщност, виж, банален, но той остана през години. Който не е влюбен, той... Да. Всъщност, когато човек е влюбен, наистина в най-простите думи звучат по съвършено друг смисъл, начин. Да. Имат вътрешно сияние, да. И тогава, дето казват, клишетата стават реалност. Наистина ти си изричаш го и кажеш, Боже, какво казах? Обаче е истина. Точно така, това е истината. Мисля, обичам те най-изтърканата дума, но зависи как я казваш. Разбира се. А пък графа има опит. Той от колко години е смирия? Имам опит в любовните песни. Имам доста балади, както ти каза, Влади балади. Влади балади. Благодаря. Много хубави. Да видим сега какво ново ще научим от твоята първа изненада. Кой е човекът, който напоследък се занимава с подаръчни артикули от далечни държави в нос? С подаръчни артикули от далечни държави в нос. Далечни държави, азиатски държави. На графа му подаряват мечове, слонове и тигри. Това според мен е моята съдружничка и приятел Магдалена Сотирова, ако говорим за такива подаръци. Точно така. Какви са тия подаръци? Сега ще разберем. Май! Здравейте всички! Далечни артикули? Да, далечни държави. Далечни държави. Такива подаръци, хора, вие да не би да получавате такива подаръци. Не, правим ги. Нека тя да кажа, защото тя се занимава с китайците. Слушам много внимателно. Решихме за всички посетители, заедно с нашия партньор в
концерта, да има подарък за всеки един човек, който влезе в залата, но те започнаха да стават много, много хиляди. 12 хиляди подарък. Да, 12 хиляди подарък. Да, поне до момента. И всъщност това са едни гривнички, които всеки ще има възможността да получи на входа на концерта. И те ще му позволят да е част от шоуто, защото когато режисьора, графа или мултимедийните екрани дадат знак, всички ще могат да се включат със светещи гривнички. И те ще им останат за спомен, естествено. И те са, разбира се, Мейдин. Мейдин, най-големия производител. На къде да са други? Голяма сала, голяма да са. Благодарим много на Китай. Да, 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 яко. Това е много готино. Не, между другото са долу яки гривничките и пише графа на тях и други неща. Аз се знаех, че имаш съдружник и че той съдружник е жена. Не си знаела? Не. Защото понякога, когато ние си говорим колко тежка работа вършим и как очакваме другите хора да работят наравно с нас, по-мъжки, ето самия израз по-мъжки, ти работиш като мъж. Това съм го чувала за себе си, това се смята за комплимент. А защо не като жена? Често жените са много по-трудолюбиви всъщност и много по-отговорни. Да, много по-малко крадат, ако говорим вече за по-високи етажи на йерархията, но във вашия случай не става дума за такива работи. Много. Ти я взимаш на сериозно, със сигурност. Отдавна съм я взема на сериозно. От 2003. Да. Как ставате съдружници? Тоест, как се случва това в живота? Ами... Приятели? Да. Всъщност Любо Киров стои зад всичко. Така, разбира се. Естествено, той стои много, много неща стои, да. Тогава всъщност се занимавах с пиара на група Т. Да. И продуцентската компания Жокер, в която Влади беше артист, търсиха такъв човек. И така се събрахме и от тогава работим непрекъснато заедно. След това и Монте създадохме заедно. И получават ни се нещата, разбираме се, говорим на един език. Не винаги, но в общи линии се допълват двата езика. Се, да. Много сериозен човек. Много е трудно, всъщност, да намериш човек в професионален план толкова години да ти е верен и да разчиташ на него 100%. Изобщо екипи как се създават от самишленици? Не е невъзможно. Хората усещат. Въпрос на мотивация, на честност, на това какво отношение имаш ти към тях и то се връща естествено. Така че понякога хората не стават да са част от нашата структура и ние се разделяме с тях. Нашата структура, как да, значи? Нашата структура е 4,5 човека. Не трябва да рисува вашата структура. Централизирана. Но вашата структура продуцира. Между другото, това също е изключително. Това изисква такава особена щедрост. Той на върха на кариерата си от доста години насам и вместо само да си се радва на успеха и на популярността, взел, че продуцира и той ни от най-успешните и най-добрите млади изпълнители. Само да кажа, Михайла Филева ни беше наскоро гост и аз съм много впечатлена. Не просто талантлива и красива млада жена, тя е изключително мила, вежлива, възпитана и умна. Да, много впечатляващо. И не само тя. И не само тя. И не само тя. Целият ни екип и артистите ни, това ни е основната цел, преди всичко да са хора. И оттам нататък нещата се получават понякога по-добре, понякога с повече труд и усилия, но ние не се и отказваме. Тоест да се трябва тези за интелигентност си трябва в началото. Ами, не знам, ниво на чувствителност. Да, по някакъв начин наистина това е като... Възпитание. Привличаме възпитание. Се. Добрите хора по някакъв начин се привличат и един към друг, както и по-лошите, между другото. Не знам дали сте го забелязали. Така се сгрупират се хората на... Може би черно и бяло звучи, но наистина. Така с по-светлите аури хората се събират в едно. И поне аз така го усещам при нас, че се случва. Да. Много е трудно, когато работиш с артисти и публични личности, защото при тях егото е в друго измерение и те трудно могат да го контролират. Той идва от професията, така че ние от самото начало се стараем това да им го обясняваме, за да останат здраво стъпили на земята, защото аз съм виждала много хора, които страдат в даден момент от егото си. По този начин предпазваме и тях. Ще ми се да поканя още един. Кога ще ходим пак в Москва? Кога ще ходим пак в Москва, попита той. Това е Георгиенев, 100%. Да. Къде е това, момче? Да,
добър вечер. Добър вечер. По Фейсбук го намерих. Не знам, големи. Чаровника на българската китара. Да. Тежка усмивка. Георги, виж, ако бъди мой ко-водещ, задавай всички въпроси, които ти хрумнат. Защо чувствай се като у дома си. Благодаря. Ми да отговори на въпроса, кога ще ходим в Москва. Айде, кога ще ходим в Москва вече? Може ли да разкажем малко? Да, моля ви, защо в Москва искате толкова бяхме много? Бяхме на участие двамата с така. Него в едно казино в Москва. И може и на руски. И спечелихте много рубли. И аз не говоря добре руски, даже въобще почти. Yes. И бяхме на такова казино, където ме обявяват много помпозно. Е, това е нашия гост от България, печели еди какви си награди. И ни хората такива на ротативките, само леко бяха с санцузи такива, погледнаха и продължиха да играят. И ние почваме да стоим. Велико част нямаше време за саундчек, защото директно от летището, от задръстените в Москва са феноменални. И аз опитвам да кажа нещо на руски. Ето мой друг. Георги Янев, мъй приехали из България. Те се обръщат. А, добре. Окей. Okay. И на мен ми тръгва една студена пот, такава, една капка, която влиза в окото. Това е точно момент, в който наистина нещата са много. Случайно. Да, и тя непрекъснато ти влиза в окото и застава някакъв ужасен такъв дискомфорт. Но го изкарахме след това, естествено, прекалихме с водката. Която се казва. Която се казва, няма да я казваме. Product placement на руската водка. Не, малко е смешно името, не. Не, въпреки, значи може. Може ли? Един път. Путинка се казва. Путинка. Да. И после летяхме 12 часа към България. Каснахме в Пловдив, супер са изнервени. Друг знак за това, че артистът е голям. Чувството за самоирония. Беше много смешно. Каснахме в Пловдив и си взехме автобус в Пловдив в София. Това беше велико. То продължава. И аз се прибрах в къща с 39,5 температура вече. Тоталка. Вече се съргад. Но беше това. Не мога да забравя този случай. Не знам кога пак ще отидем в Москва. Може би в друго казино поне. Не в това същото. Може да са ни харесали все пак. Явно не също от 10 години не ни правят. Вие сте, освен че свирите заедно и сте приятели, което е по-важно. От миналия век. Да, от много отдавна. Как се промени графа с годините, Георги? Георги? Що, иначе как му викате? Ами Георги? Гош, Жоро. Жоро, как се промени графа? Ми... По-мъдър е станал, да. Брада има, побеляло леко. Няма как. Готин си, същия си, да. Няма някаква драстична промяна. Не, аз си спомням, между другото, като си говорихме преди това за контрола, когато групата с началото се казваше ремонт и излизаха с едни гащеризони и аз непрекъснато им се обажах по телефона. Но това не е. Складихте ли си гащеризоните? Складихте ли си гащеризоните? Да, едно време беше много строг директор. Сега малко е поумекнал. Даже доста. Георги, скажи. Георги, Жоро Маги, кажете какъв е графа като баща, защото аз чух много приятно нещо, че в училището, където е сина му, те дълги месеци, години дори не са знаели, чие дете е това. Че е много скромно, много умно и възпитано дете. Че никога не е спекулирало детето с това, нито пък неговите родители, което е велико просто. Страхотно е това. Това е въпрос до усещане. Ние сме такива хора. Аз съм възпитан по този начин и всъщност на моите родители дължа това, че нашите деца от моя гледна точка се възпитават. Мария, която пък казваш, че те била фокусирала. Така е. Какво значи това? Ами... Вие сте от много отдавна заедно, знам да, аз, нали? Да, тази година правим 10 години заедно. Иначе не чак толкова отдавна. Ми не е малко 10 години, според мен. Абе, не е малко, ма не от деца. Защото в днешно време смисъл... хората не издържат и 2 години заедно. Защо, графе? Ами, не знам, но е факт. Хората се разделят, правят деца и изпи се разделят. Перке? Ами, животът е различен. Пачимо? Прекалено динамичен. Да. Хората са много информирани и искат да имат всичко на този свят. И смятат, че винаги има нещо по-добро, което са изпуснали, което е грешка. Та от информацията е това. Според мен, да. Ами не е било така преди 20 години. Чак така. В момента повечето семейства не издържат. Е, повечето, айде сега. Има статистики, голяма част. Окей, повече от 50%. Не вярваш в Бог, де да знам. Смисъл, разбираш, има различни начини да се разкажа. Ами това, така, си песен за това, честно в очи. Вече не вярваме в Бог, което е жалко. Ние сме щастливи.
Това е хубав финал на всеки отговор. Ние сме щастливи. Чудесно. Ами да, заедно, като мъж и жена и като семейство. Като семейство. Да. Да. И това се отразява и на нашите деца, защото те растат в спокойна среда. Така ли е, Жоро? Така е, мога да потвърда. Той може да е свидетелство. Да, скоро им бях на гости. Кой готви? Мария. Мария готви, да, повече. Хубаво ли готви? Да. Браво. Той готви много хубаво, между другото. И ти ли готвиш? Взаимно, да. Готвите си. Често идва на гости да на разменени гостувания с прем. Много добре. В новия ти клип говориш за това, че повече информация да докажеш, че всеки загледан в екрана на телефона си, че хората се отдалечават все повече един от друг, че всъщност сме много по-самотни. Ами, по-отчуждени са хората. Ти сигурно си спадал в такива ситуации, в компания, в която в един момент спира разговора. И децата така. Да, ужас. И продължава разговора обаче в виртуалната реалност, което е странно. Аз си спомням, бяхме с една компания на далечни страни и разговора така спря и се започна едно постване на снимки и неща в мрежата, общото да се види, че си там. Но аз не съм против цялото това нещо като цяло, защото пък има ето ти сама, намери Георги чрез социалната мрежа. Има преимущество. И му писах ти ли си, като че ли какво значи да. Ти ли си? дали истински му профил, да. Но въпроса на баланс, нали смисъл? Ти ли си приятеля на графа Георги Янев от кафе? А той граф има много приятели. И поне 100 човека, които са го носили като дете. Да. Графа ли, аз съм го носил като дете. И поне 50-100 човека са ми го казали това. Много и хора вече са ме носили на ръце. Я да видим. Последният ти клип. Вълк единак. Свели поглед в екраните си днес, без глас се разминаваме. Сякаш в транс сме си купили време, да го губим в маловажни неща. Сменена е само личността, загубена е реалността. Вече никой няма да ме спре, вместо лъжи да казвам истини. Без страх стоя лице в лице, срещу това, което всъщност сме. Пили поглед в екраните, живеем, пропагандата разменяме. На всички измислени псевдогерои, без морал и без никакъв свян. Сменена е само личността, загубена е реалността. Вече никой няма да ме спре, вместо лъжи да казвам истини. Без страх стоя лице в лице, срещу това, което всъщност сме. Бъдеще и минало сливат се в мен в едно. Някъде в тълпата търся знак, като вълк единак в този град, между добро и зло. Същата, за което говорихме, да. Някъде в тълпата търся знак, като вълк единак. Защото злото, злото. Да обобщаваме така. Много смешно, но лошото е активно, а доброто е пасивно. Дори и в социалните мрежи, в интернет. Кога сяда човек да напише, бе, това е много хубаво, този е много готин, много талантливо представление, гледах много хубава песен, чух. Общо взето, активни са злонамерените. Те имат повече хъс, повече ярост. Като и в телевизията, добрата е новина. Не е новина, да. Да. Ами аз имам една такава песен, кауза предутата, точно за това се пее, да. За анонимните коментатори, които седат пред екраните и пишат, и никой не знае кои са всъщност. Така е много лесно, нали? На мен ми се случва да такива хора да ги вида лице в лице и да са точно обратното. Може да се падеш, като просто излучва друга енергия. Ами това ще повече ги... Това е противодействието на лошата енергия, добрата енергия. Тя така не те застига. Та ги не хъсва. Сега, понякога се случва да ти пробие таурата, защото има много силни хора с лоша енергия и успява да те... Дори да те блокират за момент. Злата вещата. Има такива хора. Злодеида! Дори ти спират мисълта, спират ти думите. Абсолютно. Така, оставаш безмълвен, не можеш да реагираш. Ефекта на доминото.
Имаш и такава песен. Доминор! Домино ли ще чуем днес? Ами, може да е домино с още една песен. Никой, например. Страхотно. Като вятър в пустиня се носиш, красива от белите нощи, тихо пристъпваш, мен прегърнеш. Безполезни са всичките думи, да опишат света помежду ни. Как се допълваме, как се обичаме. Аз без теб не мога, аз без теб съм никой. Живота е само един миг, този миг е твой. Аз без теб не мога, аз без теб съм никой. Живота е само един миг, този миг е твой. Безполезни са всичките думи, да опишат света помежду ни. Има смисъл във всяка минута, любовта не е измама. Ти си въздуха, който дижа. Аз без теб не мога, аз без теб съм никой. Живота е само един миг, този миг е твой. Аз без теб не мога, аз без теб съм никой. Живота е само един миг, този миг е твой. В този свят без вина виновен, няма цвят, всеки следва спомен. Този път, дали ще бъдем други, на кръстопът, потънал бук за плуди. Скрити в дневника, думите мълчат, скрити от дъжда, сълзите ни валят. Скрити в мисълта, въпросите звучат, скрити от света, мечтите ни горят. Трябва ли да дам всяка част от мен, или за теб все едно? Трябва ли до там пак да стигаме, или за теб все едно? Скрити между нас стените се рушат, парат изведнъж като домино. Този свят рано или късно, сами сме пак, когато ми е трудно. Този филм, коя е моята роля, ли съм бил рицаря без броня? Скрити в дневника, думите мълчат, скрити от дъжда, сълзите ни валят. Скрити в мисълта, въпросите звучат, скрити от света, вещите ни горят. Трябва ли да дам всяка част от мен, или за теб не се едно? Трябва ли до там пак да стигам, бе, или за теб не се едно? Скрити между нас стените се рушат, парат изведнъж като домино. Трябва ли да дам всяка част от мен, или за теб не се едно? Трябва ли до там пак да стигам, бе, или за теб не се едно? Скрити между нас стените се рушат, парат изведнъж като домино. Жестока песен, то всъщност две. Две песни в едно. Две в едно. А, да. На концерта ще има няколко такива медлита, ли, както се казва, или на старата дума китка. Имам една песен, която, така съжалявам, че не е излизала никога, изкуствен елемент, се казва. Това е песента, която всъщност, която преобърна сърцето на Мария. Тя, си спомням, че аз дълги месеци се борих за нея и всъщност тя се появи на... в публиката на първи ми концерт в зала 1 на НДК, и тъй като той започваше именно с тази песен, изкуствен елемент, и тя тогава сподели ми с постфакт, че това парче е преобърнал нещата в нея. А то реално не е любовна песен, това е много сериозна човешка песен като послание също. И може би някой ден ще и направя кавър в такъв по-акустичен вариант, защото това не трябва да се губи този текст по мен. Да чуем какъв ще бъде следващият. Ами аз съм един не много млад вече артист. Това е един не много млад вече артист. Който, на който пред доста хора напоследък. Пред доста хора напоследък. И така, на няколко сцени обещава. На няколко сцени си обещал.
че ще бъде следващия артист на Монте със собствена програма с времетраяне 40 минути. Че ще бъде следващия артист на Монте със собствена програма и с времетраяне 40 минути. Това е човека, който краде шоуто. Венци Трифонов. Точно така. Това е велик човек. Какво прави той на сцената? Ами той е всичко... Всичко. Всичко може да прави. Маймунджулът си големи. Да, танцува. Танцува, пее и свири на много инструменти. Той така... свири на саксофон, на кларинет. Кларинет му е също основния инструмент. Арменски дудук. Също така свири на пиано. И всякакви други флейти. Някога и на трезво успявам. Но работата е така. И пътувате заедно. Пътуваме заедно. Това беше и втория ми въпрос. Щях да го питам за един сървайвър на 60 км от Варна, който ни се случи. Какво ви се случи? Ами пътувахме за едно участие и колата я отказа тотално на нашия саунд инженер. Прегря и свърли водата. И нашия саунд инженер Гого. Просто не можахме да продължиме. Благодарение обаче на готините хора от клуба, дойдоха от Варна, изпратиха кола, изпратиха вода. Да. А ние събирахме, а ние решихме да... И антифриз. Не, събирахме сняг, антифриз. Решихме да събираме сняг, събирахме го в бутилки, палехме огън отдолу, да, за да се срати снега. Гениални, първобитни хора. Добре, как се държи графа на турне? Винаги ми е много интересно. Постоянно е на диета, общо взето. Изобщо не яде. Не, шегувам се. Много обичаме да пътуваме, защото имаме любими ресторанти, спираме на най-различни места. Отклоняваме се леко, но винаги сме на време. Хапваме си, лягаме си рано, винаги сме примерни, не злоупотребяваме с алкохол. И ставаме рано обикновено, защото бързаме да. Тичаме да си видим децата. Бързаме винаги да си видим децата. Какво си поръчвате в ресторанта? Той какво си поръчва? Ми обикновено всичко. Напоследък сме маняци на тема турски ресторанти. Имаме един любим в Търговище, между другото. Само диетични. А има ли на турнетата банкети като едно време? Отдавна не пее по избори. Това е характерно за изборите, да. Така ли? А кое е най-милото нещо, което си получил като подарък от почитателка? Фенг. Или най-абсурдното, да. Захвърлен сутиен, обаче то не е толкова мило това. Да, всъщност... Защото аз помисля, че доста мило. За първ път в живота ми в терминал нов при първото ми участие там метнаха сутиен по мен и... Та, знание. Да, въпросът е за какво, но... И тогава решихме, че вече е настъпил момента за арена. За арена, след сутиена, вече бяхме угодени, че... Като казваш избори, я да видим какво ли е измислил един друг твой приятел. То сложно, ватко, е това. Фанеш се една ръка, па тя се окаже другата. С кой да гледам, не знам. Така като те гледам, майче, известен! Здрасти, Боди, не мога да дойда на живо, очевидно. Затова ще дойда на мъртво. Така, Искра ме помоли да те поздравя по някакъв начин, да разкажа някакви пикантни истории. Ние нямаме пикантни истории. Около нас всичко е романтика и любов. Няма да говорим глупости на хората. Много те моли. Не мога да дойда гол в студиото, съжалявам. Както знаеш, a little bit gay. It's okay. Това е една ведра история от Стара Загора. От дните, които всъщност се запознахме с теб преди 8-9 години. Но то не е интересно, то си е вътрешен хумор. Позволявам си това видео поздравчи. Поздравчи. Да си здрав, приятелю. Пожелавам си най-накрая да се видим, защото ние се виждаме сезонно, малко като спасители на плажа. От лято на лято, но това е все пак е нормално. Ти си ангажира уикендно. Аз пък през седмиците и нормално. Поздрави специални. Много да си здрав. Всички около теб, които обичаш също. Дами и господа, Владо, по-добрия певец. 6 април. Зала Арена Армеец София. Купете билети, ей, парите не са всичко. Така че сте станали приятели покрай някакви предизборни концерти. Това бяха едни от последните избори, на които аз пеех. Едни от последните? С Митака сме много близки приятели, въпреки че наистина е прав, че не се виждаме толкова често. Той вече е баща и въобще е сложно. Симпатяги сте вие, момчета. Симпатяги големи. Да. Аз не знам дали ще продуцираме, но според мен трябва да направиш собствено шоу. Да, абсолютно. Такова late night шоу.
Ма много лейт. Ами... да. Късно шоу. Много късно шоу. Измисли ли как ще разпределим публиката? Измислил съм. Как ще разпяваме? Толкова лейт, че чак морнинг и сега. Мога да ти предложа първият ти гост да става морнинг шоу, който ще зададе своят изненадващ въпрос. На кой на ховърборда си падал? И с кой беше в Малта? Ховърборда. Лидия Ганова. Yes! Директно от Пловдив дойде момичето, което представи България на детската Евровизия с песента на графа Вълшебен ден. Вълшебната Лидия Ганова. Много благодарим, че дойде. И аз. Много се радвам да те видя наживо. Защото ние сме виждали само по телевизията. Така че ето, Венци, кой може да ти бъде първият гост. Много ще се радвам. Толкова я харесвам, страхотно. Как стана тази песен? Тоест, ти знаеш ли за кого пишеш песента? Да, запозна се с нея и тогава. Журито, okay. Накрая на... А ти какво изпя на конкурса? Първоначалната ти среща с графа. Рапсодия и Who's Loving You. На Майкъл Джексон. Уоу! Слави! На Ромен Ваджел. Браво! И? Безапелационно изпълнение. Ние бяхме единодушни. И жури, и публика. Тя ни представи наистина много достойна на детската Евровизия. За мен беше чест да направя тази песен за нея. Кога беше това, Лидия? Тялото? Едно невероятно приключение. Аз тогава се запознах с... супер много мои близки хора, които са сега много мои добри приятели. И наистина това е едно от най-големите ми впечатления за БНТ, за всичко, за кастинга, за Евровизия. Наистина много бях впечатлена. А Малта как е? Били ли сте в Малта? Да. Ти явно да. Първ път бях в Малта. Е, как е? Да, те дойдоха с Поли, да. Заедно с семейството на графа и Поли. И дойдоха и тогава стана още по-забавно, защото преди това бяхме с малко по-малко хора. И наистина Малта беше много красива, морето е много хубаво, небето много беше топло. Ти притесняваш ли се много? Да, много. И как се, това как се, да знам, управлява? Как се избягва? Излизаш на тая гигантска сцена и сега знаеш, че тия 3 минути да излезнеш и да се усмихнеш, каквото и да стане. Можа ли да спиш през нощта преди това? Ами не. Не можах да спя. Ох, мъничката сладка души. А ти участваш ли в избора на туалетите ти, на начина по който ще изглеждаш? Клипа беше хубав много. Винаги съм казвала, че когато... Васил Стефанов го е снимал. Една рокля не ми харесва. Няма да я облека. Точно така. Правилно, да. Трябва да има характер. Тя трябва да отива на песента, на мен, да ми харесва. Да. Точно така. Yes. Заплатна е. Много яко. Можем ли да я чуем тази прекрасна песен? Може. Твоята. Вашата. Yes.
Благодаря. А какъв е? Аз съм много щастлив като автор на песента, защото много, толкова рядко се случва да си толкова щастлив, когато някой изпее така красиво една песен, като нея. Като приятел и като автор и като учител и като деда знам. Първо като човек. Като човек. Е наистина много добър. Аз много си го обичам. И наистина, когато се запознах с графа, не си мислех, че ще бъде толкова лесно да работя с него и наистина много беше хубаво, когато правихме песента. Браво. Страхотно. Много хубаво. Тя може би ще бъде бъдеща. Не знам за Венци, но Лидия мисля, че със сигурност трябва да я вземете в Монте. Лидия има много бъдеще. Те първа пред нея. Те са много добри приятели с един друг наш артист Вензи. Да. И да. От много време си говориме, че трябва да направят нещо заедно. Така че това предстои. Защото и двамата са много слънчеви и според мен много ще си подхожда. Намериха се. Да. Вензи също беше между другото част от журито. Да. В твоето училище как се отнасят към теб след този гигантски успех? Има някои хора, които нали, гледат. Здравей, ти ли си Лидия Ганева и аз? Да, и какво? В моя клас лично се държат нормално, както винаги. Добре. В някои класове нали, са по-така. Здравей, нали, еди, какво си там? Аз не им обръщам много внимание. Правилно. Да. Точно така, свиркай си. Да. Добре. Еми, следим те. Следим внимателно и чакаме с нетърпение песента ви с Вензи. Обещано. Да, да. Ние просто да искам да мине 6 април да... 6 април да мине, хора. Да мине 6 април. Да. Много благодаря, че дойдохте. 6 април ще бъдем фармеец. Прекрасни сте. Благодаря ти, yes. Мила Лидия. Благодаря. Лека нощ. Когато някой ден се срещна аз и ти, ще бъдем ли в плен, и както и преди, търсещи очи, познали ме, кажи, старият купеш, не си ли спомняш ти? Thank you.